видео относно моят канал. Днеска ще отваряме китайски неща, като можете да видите. Ето тук. И нека да започваме. Само да взема моето специално нещо за отваряне. Добре. Добре. Стига повече. И... Добре. Първото нещо, което ще отворим е това. Добре. Ето го. Сега не можете да го видите, но как го отворя, ще ви го покажа. Това, ако не знаете, е ключодържател на капибара, която държи костенурка. И лично мен много ме кефят капибарите. И да, тук ще го оставя да си го гледате. Следващото нещо е това. Ето го. Малко е скрито, но ще го отворим. Нищо няма да се крие от мен. Да. Това е едно от елегата на Шкибиди Тойлет. Ще го сглобим по-късно, някъде към края на видеото. И ще го оставя за сега тук. Още едно лего на Demon Slayer. Това е по-напред, мисля, че е катаната на Танжиро. И която и не ще сгубим към края на видеото. Това е нещо твърдо. И нека и него да отворим. Китайски неща. Упаковката е номер 1. Добре. Айде бе. Отвори се. Всяка малко да не го скъсвам. Това е един от плакатите. Който е доста по-малък. Ето го. Меч, който е забит в огън. Ще го оставя ето тук. И следващото нещо е тази маратонка, която е мойска. И лично мен много ми харесва. Добре. Ето я мойската. Ето я, колко е готинка. Сега, следващото нещо са... Това е брутално. Това пак е ключодържател, но на дракон от... Не знам къде е. Просто ми хареса. Даже може да е от никъде. Добре. Само че тук малко се закрещи. Ето го. Ето го. Отпред и отзад. Мене лично много ми хареса и ми напомня малко на Майнкрафт. Следващото е тази връзка, май за ключове, не знам. Да, връзка за ключове. Ето я. Те я видите. И има почти всички герои. И слага ето така. И бам! Добре. И остане на едно или две неща. Две. Ето ги тези чорапи на Бони. Пак от FNAF. Ако не го знаете, това е един лилав заек. Ето ги. Малко са гуфи, но са яки. Отпред и отзад. Добре. И последното нещо са тези FNAF стикери. И тях ще ви го покажем по-късно. Добре. Сега ще разчистя тук и
ще ви покажа стикерите. Добре, ето ги, пак ви ги показвам и сега е време да ги вземем. Добре, първият е той Фреди, който каза сърце. Вторият е Фреди с коледна шапка. Дърпоми. Ето да ги видите. Да. Готини са. Сега нека да ги съберем. И да продължаваме с легото. Първото лего ще е това на Шкибди Толет. И аз не ви обясних много, но легото е на Titan Speaker Man. Той е един от любимите, но е доста готини. Ако са пенчета на легото, можете да си го вземете. И сега големите инструкции. Оде, майко. Божичко. Добре. Къде е стъпка 1? Добре. Сега. Нека да сложим пътечетата. Време е за катаната. Нека да я отваряме. Ето ги инструкциите. Какво е това? Хора, само искам да ви ги покажа. Ей тези части. Ей тук. Даже дори не съм ги виждал. Нормалните дега. Наистина. Еми, когато го сгубя, ще се върна. Three hours later. Six and a half hours later.
Как се построих катаната? Ето я. Сега, самата катана не ми харесва, че е много тънка. И като гледам с тази катана, Танджиро бързо е овладял дишането на кривия меч, защото вижте. И като цяло не ми харесва, че е много тънка. И като цяло самата шарка не е точно като в анимето, но айде, ще го простим. Давам и може би 7. Яко е. Добре. Робота. Той е як, като в анимацията е, но мисля, че можеше малко повече да се оправи. Мисля, че хората, които го направи, можеше още нещо да измислят, но карай. Самият робот е готин. Не мисля, че е по-готин от катаната. Давам му 5. Добре. И сега. Така. Сега. Това. Чакайте. Това, самия качедържател е як. Приличаме малко на Майнкрафт Уордъна. И като цяло му давам 7. Сега. Мойската. Не ме кефи. Много е малка. И затова я давам 3. В сравнение с тази е и по-тънка. Вижте. И да. Сега. Да, казвам и 3. На това я казвам 5. Защото не си сълваш парите. Сега. Капибарата й давам 10, защото е много кют. И не е кют, яка е, сладка е. И ми напомня на моята. Ето и моята, голямата. Това. Значи, запознайте се с Луканчо. Здравейте! С Луканчо. Сега, това е другият ти брат. Луканчо втори младши. И като цяло всичко ми хареса. Общо давам на всичко 7. Общо. Отделно вие ми чухте. Капибарата е 10 от 10 и тази е 10 от 10. И благодаря ви, че бяхте с мен. Благодаря ви, че бяхте с моя канал. И до нови срещи.